Подробности за интернет запознанствата. Flirtche.com е сайтът, в който могат да се намерят хора от най-различни възрасти, с снимка и разширена информация. Всеки, който иска, може да разглежда твоя профил и да пише коментар за теб или да ти изпрати лично писмо, ако имаш интерес към някого. Има и SMS гласуване, според което се избират топ 10 на сайта за всеки месец. В aha.bg пък може да разбереш освен обичайните неща за някой колко тежи, какви са любимите му филми, какво образование има и още куп интересни неща. В aha.bg може да си напредващ, редовен, зарибен или маниак. Всичко зависи от това колко си активен. Elmas.com е сайт за по-сериозни и дълготрайни запознанства. Той е най-големият в България. Тук могат да се намерят хора с сродни интереси и професии. И тук, разбира се, има обичайните неща. Снимки, информация за всеки, които, разбира се, не е сигурно, че отговарят на истината. Потребителите имат свой собствен рейтинг. Друг вид запознанства обаче искат хората в gpme.com. Те търсят не просто приятелства или любов, а сексуални партньори. Повечето от тях описват интересите си така: търся еротичен чат, секс за една вечер, редовен секс, дискретна връзка, групов секс и така нататък. За да се регистрираш тук, трябва да имаш навършени 18 години. Ето ви за цвят и една типична оферта от spodeli.info. Аз съм една много интересна смесица от емо и фешън. На 20 съм, но явно още търся себе си. От няколко години насам имам приятели само използвачи. Няма с кого да ида на дискотека дори. На всичкото отгоре си нямам и момиче. Да си фешън, пък да си самотен е възможно. Аз го потвърждавам. Лош късмет просто. Или ще си намеря приятели, или моста. София уж е голям град с много хора, а аз съм самотен. Може и да е възможно, но аз не съм пробвала. За да откриеш любовта, трябва е така човек да се срещне и да по някакъв начин с обич, там с думи, там. Те думите и по интернет може да се разменят. Като не се познавате. Каква е гаранцията, че когато видиш човек лице в лице, той не може да те излъже? Толкова много лицемери има, че спокойно могат да те излъжат и очи в очи. Да, ама след няколко дена той вече самия тя вече доказва, че те лъже. Без да иска се предава. А как можеш да разбереш, че един човек не е искрен и те лъже? Трудничко е малко да те кажа, защото не съм имал такъв сблъсък. Тъпа работа. Някой преуспява в нея, харесва, няма лошо. Когато двама души не се видят, каква любов може да има? Попадат и свестни хора, интересни, но в повечето случаи всички се приструват за това, което въобще не представляват за действителност. Съмнявам се. Не, абсурдно е. Аз не вярвам на такива работи по принцип. Нормално, много хора вече го правят. Някъде пък се получават нещата, зависи. Интернет връзките, това са просто забавяне на времето. Не си по такива връзки по интернет, много запознанствата. Горе-долу. Среща не, говорили сме се, но така не се сбъдва среща. Любовта не се търси, тя идва. Нещо виртуално, лъжливо е. Около мен много хора ги практикуват, аз лично не. Чувал съм за много такива, не ми се е случило, в смисъл не, връзка излизали сме, ама има много такива случаи, да. В принцип не, аз такова, в смисъл тая връзка специално не е използвам за интернет любов, както се казва още. Много е едно такова безлично, като не виждаш човека от среща или пък друго е да го виждаш, нали, да си говориш с него. Удобно, практично, ефтино и сигурно. Удобна ли е любовта, намерена в интернет? Практична ли е срещата с човек, който реално не познаваме? И лесно ли се случва щастието да намериш любовта на живота си, щракайки по клавиатурата на компютъра? Нека да видим историята. Всичко започна пред компютъра. Попадна ми някакъв блог. Не погледнах, че просто си зачетох. И още, и още. И така си загубих цял час. Да знам, дали имах необходимост или заради модата, започнах с нещо като дневник. Това, което описваше, някак си ми стана близко. Все едно описваше нещо, което се е случило на мен. Постепенно ми стана навик. Страничка и половина на ден. Не беше написал почти нищо за себе си. Мъж, малко странен, обича да се вглежда в нещата, но не обича да се вглеждат в него. На всичкото отгоре беше от същия град. По-лесно ми беше да контактувам с хората от тъмното, зад компютъра. Освен това се опитвах да бъда до край откровен. Едни ме подкрепиха, други сипеха обиди и закани. Започнах редовно да пиша след постовете му.
Опитвах се да го подкрепя. Исках да му дам кураж, да продължава в същия дух и хич да не му пука. Просто и благодарих. След цели 2 дни той ми написа най-доброто си, или може би най-откровеното си писмо. За това какво означава да бъдеш различен. Не го разбрах до край. Пътувах и чак след 2 дни седнах пред компютъра. Анна, вече запомних името й, написа, че се е уморила от чакане. Даже му написах, че би трябвало да забележи как искам да му се харесам. Уж вложих някаква самоирония. И така започна. Така започна кореспонденцията ни. Отначало беше почти служебно, но после започна да му споделям неща, които не бях доверявала дори и на съпруга си. Бях омъжена почти година. Започна да става неусетно. Не питах на колко години е, какво работи, дали е семейен. Не знаех името му. Чудех се защо няма снимка в блога си. Това ме караше едновременно да бъда предпазлива, но и да бъда много любопитна. Опитвах се да си представя как изглежда, но не любопитствах. Не исках да прилича на тъпа интернетска свалка. Вече трябваше да започна да крия кореспонденцията от мъжа си. Триех писмата й, но не можех да ги забравя. Някои изрази оставаха в паметта ми. Например. Като си пишем, ние искаме да избягаме от себе си. Но всъщност бягаме в себе си и там се преоткриваме. Дълго време се правихме, че не забелязваме, че живеем в един и същи град. И че можем да се срещнем още днес. Правихме се на хора, които живеят на различни континенти. Може би и двамата се страхувахме да не се разочароваме един от друг. Започнах да се чудя дали интернет не ни прави извратени. Започна европейското първенство по футбол и мъжа ми се отдаде изцяло на телевизора, бирата и приятелите. Аз изчаквах да свърши късния матч, разтребвах, проветрявах, изкъпвах се и сядах пред компютъра. Слагах си една купа праскови, почти зелени. Оказа се, че и той обича такива. И започвахме. 1, 2, 3. В петък вечерта усъмнахме. Стараех се да не мисля за последствията или за това дали изневяра. Просто се бях отдала на момента. На другия ден се опитах да се скрия още по-навътре, в тъмното си ъгълче. Вървях по улицата и се вглеждах в лицата на хората, но нямах никаква представа как би могъл да изглежда. В един момент ме достраша, че всичко може да се окаже просто една лъжа. Споделих го с най-близката си приятелка, но тя ме накара да обещая, че ще прекратя тази връзка, защото попаднала на някакъв гадняр и още не можела да се отърве от него. Тя непрекъснато ми повтаряше, че в интернет хората не са такива, каквито всъщност изглеждат. Усетих в един момент как започна да се отдалечава. Помислих си, че така ще е по-добре. Но няколко нощи не получих нищо и изведнъж тогава осъзнах, че... Изведнъж ми написа, че ме обича и че иска да ме види. Цяла нощ не спах. На други ден му написах, че не съм готова за среща и че когато съм готова ще се обадя. Обадих му се след 1.5 часа. Предложих и място, където може да ме види отдалече. Място, където искаше да се срещнем, ми се стори малко съмнително. Давах и възможност да ме види отдалече и да си тръгне. Може би тогава щях да изпитам облегчение. Вървях и си мислех, какво ли ми трябваше? Исках да се скрия отново, Вече беше но късно. вече беше късно.